Установените археологически артефакти свидетелстват, че това място е обитавано от траки, римляни, византийци и разбира се българи. През ранното и късно средновековие тя е не само важна твърдина, но и голям стопански и културен център с развити занаяти и търговия, намирайки се между Плиска, Велики Преслав и Мадара. Скъпи приятели, добре дошли в историко-археологическият резерват Шуменска крепост. Ако това, което правя, ви харесва, ударете по един лайк, абонирайте се с камбанката, ако все още не сте го направили, и споделете на приятел. А в описанието съм оставил линк към една от най-големите български фейсбук групи "Красиви места от България", в която може да качвате вашите снимки, видеа и ако искате да ги видите на серия, може да ме тагнете в коментарите. Благодаря, да започваме! Тази поредица от серии е с отправна точка град Шумен и днес е време да посетим още една от величествените емблеми на града, отличаваща се като един от най-развитите градове по времето на Втората българска държава. Върху скалист хълм, на около 3 км западно от съвременният град Шумен, в местността Хисарлъка, се издига Шуменската крепост. Много лесно и бързо, достъпно с кола, се стига до самия вход на крепостта. Там заплащате входна такса, разбира се, и сте вътре. Здравейте отново, приятели! Трети пореден ден в Шумен. Оставих си за днес едно забележително място – Шуменската крепост. Много съм радостен, че в момента не вали, защото прогнозата за днес е да вали и затова бързо малко да изпреваря нещата. Зад мен е входа, 4 лева е билетчето, плюс една брошурка, която си взех за 1 левче, 5 лева са необходими и започваме. Така, брошурата, ето я, имаме доста текст. Всъщност, ето му доста текст е. Само, че вижда, нали, български, руски и английски, така че реално не е чак толкова много. Ето едно грижливо надписче, че е забранено качването по зидовете, естествено. Дори без това би трябвало да се подразбира, но не всички го разбират. Историко-археологическият резерват Шуменска крепост е сред 100 национални туристически обекта. Към него функционира и музей. Общата площ на крепостта е около 32 декара, но значителната част от населението по това време е живеело извън стените в подградието. Крепостта е сред най-добре проучените археологически паметници в България. Разкопките са проведени в периода 1957 до 1987 година. При тях са открити 3 стени – римска, ранно-византийска, която е използвана по-късно както от българи, така и от османци, и във Втората българска държава с характерните за всеки период кули. От 8 до 15 век. Сега откъде захвана? Добре, сега ще го запазя за навръщане. Караме направо. Открити са и останки на рано-византийска баня с оточен канал, 2 водоема, 12 църкви, включително така нареченият култов център, където има основи на 4 църкви на едно място и цитадела. При посещението си ще видите шуменският надпис на цар Иван Шишман, където си говори за посещението на този владетел в Шумен, надписът на остров Богоин с графитокерамика, букел-керамика от троянски тип, коланни апликации, златни литургични съдове и голям брой монети от почти всички периоди. Има няколко варианта по парапетите. Има някакви пролуки между камъните, зидовете. И пак са обособени пътеки. Така че ще ви трябва време със сигурност, защото аз хващам произволна и да видя докъде ще ме отведе. И това е главната порта. Всъщност реално поех наляво, за да видя тази част и после отивам към края, където е отвеса. Очевидно това е цитаделата. И сега ще влезна вътре. Я погледнем как се вижда. После ще минем по тази пътека да видя какво става въпрос. Е, там долу пише римска кула, не знам колко се вижда в момента. От 2 век до 4 век. Щерна. Я да видим щерната. Найс. Добре, след малко запътвам на там.
Така, не е нужно да минавате по абсолютно същия маршрут, естествено. Просто така си го избрах. Един от най-популярните занаяти е бил металолеенето, който е тясно свързан с изготвянето на ювелирни изделия. Между другото, наистина прави впечатление, че доста голяма е крепостта. И е... Да, спомням си в някакви неща. Доста голяма крепостта, между другото. От тук си забелязваме и паметника, където бях по-рано, предните дни. За създателите на България, там на далечината се вижда. Няма как да го сбъркате със сигурност и това са ви задължително две места, които трябва да посетите, ако дойдете в Шумен. Задължително. Явно правилно съм тръгнал да обикалям. Това е най-високата точка в крепостта. 455 метра над морска височина. Така гласи табелата. Приближавам се да го видите. Оп. И като погледнем надолу, се съгласявам с надписа, разбира се. Добре, стигам до още една табела, която гласи Римска улица. Айде, ще минем по Римската улица, да се почувстваме като римляните. Да. Вече се чувствам истински римлянин. Със сигурност мога да кажа, че се поддържа. Няма спор за това. Ето, минавам по Римската улица и излизам отново на по-хубавата улица. Тук вече се чувствам като българин. Очевидно има музей, който влиза със сигурност в цената на билета. Поне така беше при Старина Плиска. Ето към музея. Него ще го посетя накрая. А сега ще ходя долу да видя. Там, оная стена. Сега поетапно ще разгледаме историята на самата крепост от нейното формиране до нейният край. Първите жители тук са траките. Те създават първото поселение, което първоначално не е било укрепено. Предполага се, че около 5 век преди новата ера е построена крепостна стена, която за съжаление не е запазена до днес. След това, през 15-та година, римляните завладяват днешните земи на Дунавската равнина и Шуменската крепост става римско владение. Римляните построяват нова стена, вече с спойка от хоросан и с кули правоъгълна и дъгообразна. Около 250 година готите разрушават твърдината, но скоро тя е възстановена. През римския период крепостта е изпълнявала предимно военни функции. През 395 година Римската империя е разделена на западна и източна, византийска, като всички български земи остават към Византия. Византийците изграждат нова стена, вече с петоъгълни кули, за да не бъдат уязвими при обстрела на каменострелни машини. През рано византийския период Шуменската крепост вече е със значение на по-голям производителен и търговски център. Монетните находки свидетелстват за търговския обмен на обитателите на града с отдалечени краища на империята. Но варварските нашествия в периода от втората половина на 5 век до средата на 7 век са допринесли за разрушаването и обезлюдяването на античния град. А тук има от църква. Номер 9 от брошурата. Водохранилище. 5 до 6 век. След 681 година районът на крепостта е вече влязъл в границите на първата българска държава. През 8 век, сред развалините на късно античната крепост, се появяват жилища от типа на землянките, а възстановяването на селището като крепост става постепенно през 9 до 10 век. Българите не променят устройството на стените, с изключение на някои от кулите, които те правят триъгълни. Ето тук има такава сграда, култов център, от 4 до 14 век. Баптистерий с купел. Добре, това е от 5 до 6 век. И сега минаваме по една отново тясна, да го кажем, римска уличка. Макар че, както казах, че това е българския път. Добре, явно се го каза, че може да се влиза вътре, което е супер. Така че качвам се нагоре и може да се види отгоре. Добре, има малки прозорци, през които се вижда, сега ще ви покажа. Това е първото ниво. Тук има информация. Ранно византийска епоха, първа българска държава.
Тук са археологическите разкопки. Има и трети етаж. Ето така изглежда външната стена. Добре, приятели, това е най-високата точка, на която може да се качите тук, на крепостта. Вижда се входа централно и разбира се гледката към Шумен. Момент само така се въртя. Гледката към Шумен и другата много важна гледка е към паметника. Там само да не го изгубя. Ето паметника. През 9 век твърдината отново се превръща във важно средище и построена цитадела, където резидират управителите на града. Вероятно през този период се появява и името на града Шумен. Поради близостта си до българските столици Плиска и Велики Преслав, крепостта е играла важна военна роля по време на Първата българска държава, но значително им отстъпва по икономическо значение. А серията за средновековна Плиска може да изгледате от линка, който ще изкочи сега на екрана. През 1001 година Шуменската крепост е завладяна от византийците. През 30-те и 40-те години на 11 век е била разрушена при печенечките нашествия, но по-късно отново възстановена. В края на 12 век, след освободителното въстание на Асеневци, започва период на Втората българска държава, когато Шумен се превръща в един от най-развитите градове в средновековна България. А при управлението на Иван Александър тук е имал монетарница, което показва високото развитие и на търговията. През 1388 година, по време на похода на Великия везир Али Паша срещу североизточна България, тя е превзета от османските войски. Археологическите разкопки показват, че крепостта не е претърпявала разруха, по което се съди, че по всяка вероятност е минал в османски ръце, без особена съпротива, в което аз лично се съмнявам. Слизам обратно по стълбите. Лестница за изкачване, така че много се скачат и от възрастен човек. Децата са окей тук. Всичко е обезопасено, бих казал. Добре, сега се запътвам към музея, където ще разгледам вътре за какво става въпрос. Какво предлага. И се надявам да има климатик, който ще е добре дошло в момента, защото малко е жега. Хора, точно излезах от музея, доволен съм. Имаше много хубави експозиции. Общо всичко. От оръдие на труда до оръжия, които са използвани, монети, изсечени надписи върху камъни, също така керамика, въобще. И още много други неща, между другото, които имаше там. Също така има и доста широко описана историята на Шумен. Интересно е, нали, да се прочете. Откъде произлиза името най-вероятно и доста интересна информация, така че съветвам ви, не го пропускайте, естествено, ако дойдете до тук. Аз сега отивам да си намеря малко сенчесто място, за да мога да пусна дрона, за да направя един поглед отгоре и да тръгвам към следващото място, което всъщност мисля да е последното за деня, защото, както казах, се очаква, топът ще мине по друг път, както се очаква прогноз за дъжд и това не се харесва на дрона и не ме разбира се. И така стигаме и до края на хилядолетната история на крепостта, който е настъпил през 1444 година. По време на последният кръстоносен поход, тя е била превзета от войските на крал Владислав III Егел-Варенчик след 3-дневна обсада и ожесточена съпротива от страна на неголемият османски гарнизон. Това довело до нейното опожаряване и разрушаване, след което била изоставена за винаги. Така, искам да използвам възможността да благодаря за това, че ме гласувате доверие и подкрепа в това, което правя. Много се радвам, че на много хора от вас ви се харесва това, което правя и което, разбира се, мотивира да продължавам да го правя. Без повече губя времето, благодаря още веднъж, лайк, шер, subscribe за тези от вас, които не са и очаквате следващото ми посещение. Айде, добре, ще ви знам къде отивам. Отивам към втората столица на България. Подозирам, разбира се, че се сетихте. Отивам във Велики Преслав. Място, което искам да посетя от много време и да видя неговата магия. Това беше всичко за днешният епизод, скъпи приятели. Очаквайте с нетърпение и последната серия от поредицата, с която ще затворим линията Плиска, Мадара, Шуменската крепост и, разбира се, Велики Преслав. Чао и до следващия епизод!